3 февруари, малко след 20 часа. Този младеж влиза в магазина на Владимир Звезданов и си поръчва 20 кутии с цигари. След това разсейва продавачката, взима плика с цигарите и хуква в неизвестна посока. Мой обект е един от поредните обекти, в които е влизал и си е взимал каквото му хареса, каквото си пожелае. Владимир споделя видеята от охранителните камери в обекта, след което последва вълна от сигнали. Оказва се, че десетки обекти във Видин са били грабени от въпросния клиент. На мен лично ми се обадиха над 5 човек с отинтия магазин, които по тази схема е открадал вещи от тях, стоки от тях. Въпросният младеж Емил Людмилов, по-известен сред приятелите си като Емо Крадеца, всъщност се оказва добре познат на полицията заради задържането му в предходен период, още когато бил непълнолетен, и то отново за кражба. Този човек с това се занимава. Това му е на него начин на живот. От обект в обект влиза, взима си каквото му хареса и се излиза безнаказано. След запитване на РМТВ от полицията във Видин съобщиха, че вече тече разследване по случая, а събраната информация е изпратена и до прокуратурата. От дирекцията във Видин призоваха всички засегнати страни да подадат жалба до ведомството, за да не се налага в бъдеще самосезиране.